Погледни там долу. Това не е баща ми. Само моето отражение. Не. Погледни по-добре. Виждаш ли? Той живее в теб. Татко? Симба, ти си ме забравил. Не! Как бих могъл? Ти си забравил кой си и така си забравил мен. Вгледай се в себе си, Симба. Ти си повече от това, което си станал. Заеми своето място в кръговрата на живота. Как мога да се върна? Аз не съм този, който бях. Спомни си кой си. Ти си моят син и единственият цар. Помни кой си. Не! Моля те! Не ме оставяй! Помни. Татко! Не ме оставяй! Какво беше това? Времето! Чудна работа. Не мислиш ли? Да. Като че ли ветровете се променят. Да се промениш е хубаво. Да, но никак не е лесно. Знам как да го направя, но ако се върна, значи да приема миналото си. А аз бягам от него от толкова време. Ау! Ей! Защо ме удари? Какво ти пука? Това е минало. Да, но все още боли. О, да, миналото може да е болезнено. Но както ми се струва, от него или просто бягаш, или се учиш. Видя ли? Те какво ще направиш? Първо, ще ти взема